Здравейте, приятели, аз съм Огнян Маринов от FlashGate и в момента работим тук, но реших накрая да запиша едно видео, което всъщност мисля, че е смислено. Насочено към тези хора, които наскоро им е дошла идеята, че може би е окей и готино да започнат собствен бизнес. Никога не са се занимавали с собствен бизнес, но им харесва концепцията за предприемачеството. Затова сам да си шеф и сам да решаваш какво правиш. Което е страхотно, абсолютно подкрепям всички и с тази цел правят такива видеа всъщност. Но има много хора, които примерно си казват: аз много разбирам от коли, ще събера пари или дори ще стегля кредит, за да купя едни коли, да ги докарам до България и ще започна да ги продавам, защото много разбирам от коли. Това е кофти стратегия, няма как да сработи, не защото не разбираш нещо от колите, а защото никога нищо не си продавал. И абсурдно, просто никога не се прави така. Съответно, като те критикувам по този начин, сигурно ще си кажеш: добре, каква идея ще ми дадеш? Каква алтернатива ще ми дадеш, за да мога аз да се превърна в предприемач, да започна да движа някакъв бизнес, по някакъв начин да изкарвам пари, дали с продукт или с услуга, просто да започна да продавам, за да се понауча как работи това нещо. Защото това е което наистина ти трябва. Как да продаваш, как да обслужваш клиенти, как да отговаряш на странни въпроси, всякакви такива неща, как да изпращаш, как да получаваш, как да се договаряш. Имам много конкретна идея за теб. Със сигурност знаеш за сайта OLX. Най-просто нещо, което можеш да направиш, е да събереш всичките боклуци, които имаш у вас, не защото ти си такъв човек, защото всички сме такива хора и аз имам вкъщи също боклуци, които не ми трябват, да ми направиш по няколко хубави снимки с телефона и да ги пуснеш да се продават. И може да си кажеш: ама това къв бизнес е, те ще ми свържат боклуците вкъщи. Да, страхотно, ако свършат, значи си минал ниво номер едно. Ако си успял да ги продадеш, там няма абсолютно никакво значение за каква сума ги продаваш, защото или ще стоят, или ще ги схвърлиш. В тези два случая губиш 100%, а ако ги продадеш дори на ниска цена, вече си спечелил нещо. Какво обаче е ниво номер 2? Ниво номер 2 е да имаш минимум цена за продажба. А именно, отиваш в Илиенци, в София, или в града, в който се има някакъв пазар, и купуваш някакви неща. Конкретен пример и предложение, което мога да ти дам, е да купиш готини запалки. Готини запалки, тук ще говоря с конкретни цифри от познат, който е продавал такива, за да разберете по-подробно и конкретно примера. Купуват готини запалки от Илиенци на цена 15-16 лева. Правим снимки с телефон задължително, не професионални снимки, снимки с телефон. Пуска ги в OLX на цена 25-30 лева за бройка. Това е приблизително 100% печалба. Може да купиш 5 запалки по 15 лева. Колко са? 75 лева. Добре, 75 лева инвестиция в нещо, което няма да се развали, ако не е в хладилник. В смисъл, рано или късно може да свалиш цената и да ги продадеш. Да, хората могат да се усетят, че са от Илиенци, обаче някой от Нова Загора да отиде до Илиенци в София, за да си купи запалките, няма да го направи, но той така ли ще разбере пък точно откъде са тия запалки. Така че, купуваш 5 запалки, 75 лева. Айде 100 с разходите за транспорт, ще пътуваш с влак. Прибираш се, снимки с телефона, качваш ги в OLX, правиш подробно описание, научи се как да правиш описание, научи се как да правиш заглавия, почваш и ги продаваш с почти 100% надценка. Продаваш ги, отиваш следващия месец в Илиенци, и купуваш не 5, а 10 запалки. Повтаряш цялата процедура. Месец номер 3, познай, купуваш 20 запалки. Нужно ли да ти обяснявам повече? Ако успееш да го задвижиш това нещо, първо, че на месец ще се правиш по 75, 150, 300 лева, последователно печалба, след това можеш да се отклониш от запалките, да минеш към запалки плюс нощчета или други такива подобни продукти. След това вече може да се замислиш за, примерно, гуми на кола и след още година-две, тогава евентуално, ако все още си надъхан за идеята, да помислиш и за коли. Минимум след година-две, след като си минал по някаква стълбичка на развитие. Това е съвета, който аз мога да дам за някой, който иска да стартира бизнес, кефи го концепцията за предприемачеството, обаче е решил да продава коли, багери, трактори или неща, които струват хиляди левове, само защото разбира от това. Приемете ми съвета, за ваше добро е, няма как да ви го давам с цел да ви вкарам в проблеми, а е точно обратното.
Аз съм Илиан Маринов от FlashGate. Напишете ми коментар, ако имате конкретен въпрос спрямо съветите, които съм ви дал днес, защото с удоволствие ще ви отговоря и съвсем скоро ще се видим в следващото видео.